голямо. 20 кила. Опашката му видях, ама 20 кила няма. 20 кила. Аз си казвам, че е над 30. Не, 20 кила няма. Гери, може ли крави? Без да пипаш лакнов направо в устата му. Това няма 20 кила тюя. Повече, бе. Много повече. И пак свинята. Не, така е лошо. Това може да... Давай, поставя. Това ще го гери. На устата директно. Чакай, това камъните. Лошо е така. Паща го за стрелите. В устата вътре. Вътре в устата. Ще тръгне. Няма значение и горе да няма този дирек. Въди го. Журка, помагай му това. Да, той само да го хване. Пах, свинята, ти лутите. Стой. Стой, бе! Той ние, ти си на 30. Ти бах ти животното. Ти лути, бах. Давайте ченгел нещо да го забудем. Дай ми този кол. Този кол. Ама ще да го будеш, дай да го изкараме горе. Защото не мога да държа повече. Ти лутли си, бах ти прасето, бе. Прасе, а? Над 30 кила, казах. Бах ти, голям е сам. Чего? Хвалет. Браво, Руко. Добре, вижте, дайте го, остави ги куките. Дайте го ваеме нагоре. Ама дай ми тук малко място да хване. Вижте, дай да го наръгаме след това желязо тук в устата. Тук да му устата, дука ще му направим само. Как ще го извадим? Бак, то му пълен тумбака, бе, човек. То сом няма с да го премерим, да разберем колко кила е. Смятай. Кой ли каза, че е над 30 кила? Метър и 80 поне има. Остави го тук малко, а? Викам ти тук да го нанижим с желязото. Тук ще го нанижим с желязото и ще го изкарам. Виж, Гели. Виж, само бутнах и се откачи. Беше на една ципа беше. Смятай. На една ципа беше. Измьорки. Пани го по-наблизо да не се изкриви. Може 40 кила да има. Не го знам, човек. Ще го щупим челюстта. Тук някъде. Какво ме направи ти, бе, човек? Било. То колко едно прасе, верно са. Голямо животно. Аз дърта па не седа. Сумяга дърта. Какво направите? Бах, свинята. Ето няма така. Гери, той е точно колко от тебе. Аз не ме залегна. Я погледни. Присъстваме на изваждането на втория сом. Не, тото и се личи, че е много слънчево сега. Он ми беше почти вчера на мръква. И ще изчупи пръчката. Чала, на интервю. Вижте, нали, за живот и здраве да излезе, нали ще ги видят двата после снимката. Да, ще ги сравним двата, кой е по-голям. Ама то ще да е по-големичък. Да, ако искаш да предсмена малко. То ще е към 65 кила ще е то. Дърпай такъв бъчуреско, стай го пусни му малко. Има някакъв голям камък там. Ако мога да се заобиколиш, е добре. Напълно се. Здраво. Точно като вчерашния дърп. Тъй то. То с брат аз казах, че трябва да го търси. Той на същата улица и усети от тъпата змиозка. Момечето се по-голям. Аз му дам 65 кила на то. Не мога да го обърна.
Тръгна. Айде, излезай, бе, изрута. Значи, да заобиколи камъка, бе. Голяма борба пада. Пувката се показва всеки момент, че излезе. Айде. Вие се чуи думите още какво да прави. Виж го как стои. Не ще да помага. Ходе! Това се не, батко, ако трябва мъчи го още. Пак на същата ли бъдете? Абсолютно също. Ами къде млика, какво да се прави? Че най-хубавата. Той като си я запил. Този брат с близнак. Да, ни. То с баща му, бе. Че дърпа. Поне да го видим да има, май. Аз го видях. Вижда се. Пълната. Бе, не му се предава лесно, ама... О, иди. По-малък. Идва. Не е по-малко. По-малък е. По-малък е. Бас. Каква форса да... Това е бах ти зора даде. Животите малко са Не, пай. Аре, лапай го. Не корната. Не, аз не да дърпам по корната. Направо в устата му. Няма да тохата. Айде, лапай го. Те там, само заби пръстом меко там. Ще го стърве. Там долу, дърпай. Вънка е. То се бахти. Да, бе. Орига се, Мярката е ама... вътре. Вътре, како прело бил майката. Що с този път си го закърфичил добре? Палеца навътре, бе. Палеца вътре, бе. Повече от вчера. Змиорката... Тази змиорка е ловджийка обаче. Бягай. Добре. То те живе. Как че под 300 са? Този вече е под 30. То са 20-25 кила. Абе пак. Елате го дигнете да видите колко кила. Браво. Къде си мърна? 30 има. 30 кила ги има. Виж, пръснал там. Ой, парцала. Ти лут ли си? 30 кила ги има. Казвам ви, че ги има. Как да ги премерим, бе, мами? То си го забол. Няма как да се откречи. Не знам. Това ти казвам, че он не си го боднал по сливиците и зато и тъй не се съпротивлял. Ще го е болял. Тос не му се вижда кука така. Я? Нека е Антомар Пур. Да ти дам един крик. Пускай се ме змиорката, урод. Той нагълтал здраво. Хоче Тос направи по-голямо дърпане от това. Да, бе. По-млад е. Бахта в гърлото. Ходеш. Ръга ли са? Да. Где пардява? Камъка, нали му беше в устата? Там беше, ама се изплъзна. Тук е. Трябва... Жертви има. Няма да го припикай, как така. Върви го притикай. Това драснато, бе. Драснато, всякът го изминеш. Малко го искам да не е готова.